идваше ваканция, детето трепереше. И аз си викам, какво ти е бе, кинче, студено ми е. Обаче погледа показваше, че детето приема наркотици. Така че, ама кидяйде денален. Ама диксар кеса перес. Ами айде керото мен перес. Не, така както ти го казваш. Това не да бъде. Значи детето отиде да училище, при такова условие не трябва така да се говори. Ама аз какво казвам, че детето там нещо... Такова умно дете, стабилно дете, къде може да учи и не е могло. Може ли да е там, да я ловат, да я насилват, да я бият, да я фъргат от колата. Значи трябва да има дисциплина тия директори, учителките. А не ли ви изпрати? Госпожа, а не ли ви? Значи, на те ги плащат, за какво ги плащат на тия директори? Да ги гледат, какво ги гледат, че ги опущат? Да ги убиват. Да ги убиват. Това може ли да бъде? Това може ли да бъде да се убива едно незащитно дете? И сега за какво? За какво? Бедни хора. Не може. Значи трябва да се оправдава нещо. Трябва да се направи на този човек да влезе поне 30 години в затвора. За него смърт само. Смърт. Повече няма да дадете никакви информации. Няма нужда подадава. Какви мерки? Що вие сте оставили на това училище? Вие сте виновни. Вие сте виновни, че са оставили Оберковица да учи. Старци са ходили с нема и се е прибили там. Ти не знаеш какво говорим. Разбрали? Не знаеш какво говорим. Така е. Директорката е виновна. Ти си виновна. Директорката е виновна. Директорката. Що ги оставила свободно да излизат така? Вместо да взима мерки, да не ги пуска навън, да излизат на разходка, тя ги е пуснала безразборно. Тя е виновна, тази директорка, Анелия ли е, каква ли? Тя не е виновна. Тя е виновна. Не е виновна. Тя е виновна. Тя не е виновна. Според мен не е виновна. Ходят по малата. Да ги дават да едат. Оя лудия, дето идвала при мене, та сенал да... Те тая го охрани. Оя... И той се, брата й, също е бил Оберковица, те са го полудли. Подлудиха го. И е станал луд. И сега по улиците из града ходи, цяла милиция го познае какъв е. Идва при нас и ние го храниме, ние му даваме. Майка му знае, Сталинка и на тая майка й. Всички знаят цяла махала, целия град, че тая директорка къде е била там и двете деца, тя ги е направила така. Да, всички. Учителката ми дава, вика, един хапчет. Детето не беше така. Всичките целият тук квартали, българи и цигани. Това дете беше здраво. Идваше, там имам една приятелка, се казва Венета. Това момиче оттам не излизаше. Идваше се училището здраво, читаво дете за няколко месеца и детето и брат станаха луди. Нема, ние си казваме та, казваме истината. Да. И вчера и сега цял рейс се закара. Отивайте там. Не съм била тук да я при... Това момиче там. Защо ще ги води? Що ги не е водила тук? И какви мерки е взимала за тия деца тя? Тая директорка.